Много сказания и факти превръщат Родопите в място с особен мистичен заряд. В планината се е родил митичният певец Орфей, разказва легендата. Местните казват, че тук са скрити неразгадани тайни на древни хора и още по-стари, кодирани от майката природа. Една от загадките е свързана с пропастната пещера Дяволското гърло и Триградското ждрело, формирани преди милиони години по течението на Триградската река, приток на река Въча. Те се намират на юг от град Девин и стоят на километър и половина северно от селцето Триград. Според легенда, вълшебни духове джинове, обитаващи пещерата, отвличали в пропастта най-красивите девойки, за да умилостят древните подземни божества, а траките, населяващи Родопите, хвърляли в пропастта починалите си вождове, за да получат безсмъртие. Смятало се, че пещерата, чието отвор наподобява заещата пас на дявола, е таен вход към отвъдното и началото на пътя към безсмъртието. По пътя за Дяволското гърло минаваме покрай яки мраморни скали на Триградското ждрело, които се извисяват до 350 метра височина, а в скалните пукнатини на ждрелото са се захванали всяки корени, ели и смърчове. От 1963 година ждрелото е обявено за природна забележителност, а днес е 88-ият от 100 туристически обекти в България. Минаваме през специално прокопан изкуствен тунел, дълъг 145 метра, за да стигнем до бучащата зала. Това е най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканите и впечатлява с размерите си. В нея може да се помести столичният храм-паметник Свети Александър Невски, обявява водачът. По 288 стъпала поемаме към естественият ход на пещерата, който сега се използва за изход. Тук може да се види и най-големият подземен водопад на Балканите – 42 метра. Гледката е най-красива по обяд, когато слънцето докосва дъното на пропастта. До изхода има малък каменен олтар с релеф на Орфей. Според местните, именно това е мястото, на което древният музикант е загубил завинаги любимата си нимфата Евридика, а изворът, който блика, е от сълзите на тракиеца. Посетители на пещерата споделят, че изречените тук молитви се сбъдват. Точно в скалите срещу пещерата Дяволското гърло в западните Родопи се намира и Харамийската пещера. Дължината ѝ е 510 метра. Посещенията там стават само на организирани групи, тъй като част от преживяването е скално изкачване, както и спускане. Местоположението прави достигането на пещерата сравнително екстремно. В Харамийската пещера са намерени останки от пещерни хора, част от находките са преместени в исторически музей в Смолян.